Здравейте! От месец вече съм горд собственик на този прекрасен апарат Estersculpt Pro. Много съм щастлива, че открих точно това, което манифестирах години наред след толкова много работа, да няма повече целулит и моите клиенти да бъдат доволни. Аз самата, като един наистина дългогодишен терапевт, останах доста впечатлена от това, което виждах с всяка седмица, която идват. Защото моя принцип на работа е, ако имаш добрата апаратура, добрия начин на работа и доброто намерение, няма как да не се получи нещо прекрасно. И наистина, виждах по-гладка кожа, по-чиста, изчистена тъкан, тонизирана мускулатура, усмивките на лицата на моите клиенти. Обичам този апарат Estemed Evolution. Благодаря ви! Искаш и ти това бижу в студиото си? Попълни формата под видеото и ние лично ще ти покажем как Estersculpt Pro може да увеличи приходите и усмивките и в твоя салон. В Estemed Evolution не просто продаваме, грижим се за твоят успех, като човек към човек.